Не добре. Това става, хора, това съм аз Xstation HD и днес снимаме с The Galactic на BG и играем Хулиганс Геймс с Даниел също така, който се пише Аполон 09 и ще играем срещу Унгария, България, дами господа. Аре, аз имам още. Чакай да ги видя. Е така стоя, така. Здравейте типове. И почваш Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. Секс лейди. Аз съм точно пред тях, човек. Аз даже ще седа пред тях. Твоя, не е страх, не е страх. Не си още. Ето вътре. Чай се намърдам по Елате на центъра като нашите хора. Не, това аз се сме навътре. Да избягаме в последните 10 секунди. Ще ми се правят те. Джа! Какво са правите? Заклещете го да ни да помира. Аре бе, българи, идвайте бе. Тук може да... Тук ще стане лекче чрез 2:25. Няма стане най-хубавото, обаче... веднъж каква игра имаше... Брат, няма запушиха! Човек, Сърбия срещу България, сърбите бяха 90. Човек, само така, Сърбия срещу България веднъж играха и сърбите бяха 98, а българите бяха 50 няколко. Беше те вътре ли си, бе? Да. Те са ни запушили, аз не мога излеза. Вие ли сте вътре, бе? Вие ли сте вътре? Аз съм вътре, бе. Аз съм вътре. И мен ме запушиха. Идвайте, бе! И мен ме запушиха. Иди ли си тук? Оле! Айде, идвайте тук! Оле, верно са ви запушли, бе. Не, бе. Те ще ви Аз стъпат. на един хит умирам, дека. И мен ме почнаха... Как ги свалиха? Аз не знам къде се намирам. А шо бро, бе? Помощ, българи! Аре, бе! Аре, идвайте! Аз умирам. И аз умирам, аз умирам. Майко. Аз умрях. За 400 и няколко секунди. Да. Мине. Кой ще буташ ти, бе? Сега ще набием канчето, да. Те са много умни, бе. Те са много умни. Ние бяхме 44 и благодарение на мен и да не полети ни избиват. Чуйте се. Ние ги спукахме, бе. Те нашите половината ни стоят там АФК в нашото поле, бе. Гледайте, тук са 8 човека. Те сте ни изтребват. Педра съм бутна. Аре, АФК-тата. Идете. Има от ЦСКА, София Левски, София... АФК-та. Има и от ВОТВ и от ЦСКА, майната вратата някакъв. Добре, стара Цецко. И той не знае къде се навреда. Аре, искам да прасна някой на метра. Там отиде на малето горе. Зона... знаеш кога? Окей, горе на мелето, бе. Изнесохте ги. Маматица. Фък! Един на зон педра сме гони. Оле, някакъв пъля факел във вратата. Аз стигвам бута, бе. Да вкарва гол. Нас как ни запушиха с Марио. Да, ние има една... Гледай. Ще го взема. Не, аз не съм Херкулес. Мен ще ме вземат. Аре, 28 на 16 наша игра. Наш.
Всъщност ние вземете номера. Fuck, run away. Абе! Сте се правила, Да, ние бяхме с 20 човека отгоре, сега сме само с 10. Да не паднем. Няма падам, защото имаме 11 човека отгоре, 10. Само че са... Дано другите не са някакви афката. Аз Марио как не убиха Марио? Вие сте просто не трябваше. Да, ние не сме Значи аз просто отивам да видя Марио някакъв тим. Няма да ни спамер това, ако умрем, няма да се съживим тук. Да, то не може. Затова бягам. Аз тупати ги тя, бе. И сето, ако стане някакъв последен да ги наби всички, тя си го представям. Ми не дей, защото няма стане. Викаш само да си развалям мъжите. Мале, тя ги изтрепаха мене. Да, навари. Айде, 2-9 бихме. Да, май тук са повечето. Фокус на към. Абе, защо ми излезна, че седа на едно място? Абе, Дани, ти гледаш ли файта? Да, бе. Защото при мене всички бягат на едно място. Но заби играта. И на мене. Защото сме седяли. Останаха 5. Майко, но зоби няма подна. Еми аз да не явно ще си изчакаме времето. Убих един. След колко време остава? 2 минути. Ние сме на 140 секунди. Те останаха двама. Сега като погне внимание на зобения тип. Ела на зобен тип е. Всички почнаха да пищат, значи става нещо. Да, останаха двама. Макар е последния да го погна и аз. Вижте по корнерите. Къде е последния? Не. Няма да е победа, ако остане. Корените гледате навсякъде, защото ако се е мушил някъде между вас. Да, те знаменате Макс при... Пише им да се разделят всичките. Намериха го е. Мале, как го погнаха. Аз съм българин, ти къде си видал българин да седи на едно място, като видим враг? Оле, 0 съм. Yes, Какво става? 0. Свърши ли битката? Ама аз ще ни даде ли пачка? Ай хора, чао.